Искам да скачам. И това ли го са не за скачане? Ай, мама иска сега да спи. Сега ли точно реши да ме снимаш? В най-окаяния ми вид. Хайде Защо стига не де. окаян вида? Ужасно изглеждам. Си Снимай ме поне като бати измъчената физиономия имам. най-хубавата мама на света. Си има Алекс и аз и Бобчо. Папа ли? От време на време се унася. Щастлив ли си, Алекс, че мама си е вкъщи с бебе? Да, Нали? да. Трябва да му изрежеш ногтите на Алекс, да му издухаш полите. А я това да. Чай. Приберете го. Не. Е така. Това е кърпата на бебето. Ето, прибери я там, я сгъни. После мамо трябва да я сгъната, дай.